Здравейте, аз съм Шерло Хекс и добре дошли в днешният епизод на Гарис Мод Педобер. Преди да започнем, не забравяйте, че ако искате още на тази поредица, щупете тежко лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да мислите всеки ден. А сега, приятно гледане! А, пуснаме, играя! Вас си хариш? И аз играя! Намбрат, набичах се при педото веднага! На един завой съм от педото. Чакай, аз не знам на коя страна карам в момента. Педото беше на зеленото. А, добре. Аз съм на зеленото. Махай се от там. То е само едно педо. Зумър. Има едно единствено убийство. Виж го къде е. Чакай се. Къде? А, някакъв пич ми даде 1000 точки. Ловча за теб, брат, мен. Брат, знаеш какво? Аз наистина трябва да почвам. Значи, винаги като снимам не правя нищо. А, Хагри? Винаги като не снимам, брат, ако съм снимал, щяло да бъде перфектно, ама не. Нали? Отказвам се. Ела бе, топчо! Имах толкова много хуи неща, здравей. И накрая, какво стана? Лаги на гъс. 50% от клипа не можа да го кача, защото изглеждаше се едно някакво... Все едно се опитали да направят хубав компютър преди 10 години. Ами да, и при мен е така. Видя... Перо. Къде бе? Не беше Хагрид, не видях. Видях силуета на някакво голямо и дебело нещо, но не беше Хагрид. Да, Хагрид е бил. О, крадеца 55 ми даде 169 точки! А, само да ти кажа, перото влезе в черно-белия тунел. Дай да слезем надолу тогава. Па! Може и още да не е излязъл. Ми няма го! Най-ново е тръгнал към синьо-белия или не знам. Чакай. Брат, как може да имаш само едно убийство на... Ето го! Ето го, монстре! Къде е? Тук е! На зелено лилавия. Ти къде си? Хайя! Къде си? Опа! Няма го! Тръгна към зелено-розовия. Дето е нагоре. Оле, сериозно ли? Не бяхме в задънена улица. Добре, че не тръгна към нас. Ето го! Ето го! Ей, там е! Ела бе, къде бягаш? Защо бягаш от мен? Ами защо е сгази? Не, аз си пиквам през ъгълчетата, аз игра на Third Person и скачам и оттака виждам... Ах ти читър мазен, той е паднал? Скочи гледайки надолу и ще видиш, че се вижда. Чакай, някой умря наблизо! За тебе, Васе. Какво зад мен? Я някой да мине отпред. Аз ще стоя тук, най-безопасно се стрелва. Ей, тук има труп! Не помня дали преди беше там. Минута и 9 секунди. Той ти си един голям труп. Този направи само 4 убийства, а има още 17 живи. Брат, на паралакс се правят супер лесни убийства. Да, на паралакс винаги трябва да избиеш всички, особено като са две педотата просто. Не, не избиеш всички, не винаги могат да умрат всички. Можеш, ако сте двама, може. Не, ето го. Обяга и идва го. Ето го, чай да му светна. Идва го. Измислих нова реч. Стич, не! А... Айде... Айде! Не! Не тръгвай на къде си тръгнал. Тръгвам на къде съм тръгнал. На къде си тръгнал? На къде? Надолу! Къде надолу? Към червеното ли? Чакай! А, падна! Хе-хе-хе! Кво стана, бе? Къде си? На синьо-червения или оранжев е това. Идвам, далтонист. То нямаш време. Имам време, аз съм там. Ей, успя да убия няколко човека и то, защото го залъгахме. Дай 5 точки, пляс! Това се заради клипът и няма да помагам на майка ми да направи пълнини чушки. Разбираш ли сега какво направи? Добре, ще ти дам моята чушка без да е пълнена обаче. Ти ще запълниш. Аз предполагам да го кътнеш това въобще. Аз съм на кръстопътя, брат. Чакам. Чакай, кръстопътя, не е ли кръстопът само? Е, да, но ако го членуваш и кръстопътя. Ох, майко. Аз съм на зелено-розовия. Това е пауърното педо с набичени пари в играта. Ей, това се тича прилича на някакъв демон, брат. Васе, той е набичил 1000 левове и долари или къде живее врат. И тича като ненормален, нали, нацепил се с стероиди.
как зад мене е помощ! Айде! За 10 секунди! Той е като ракета! Той е на... Брат, не виждам нищо! Този е двигател на SpaceX ракета, брат. Та, новата дето е изтраха, дето гледахме, нали? Да, автоматично си каца върху кораби това перо. Да. Ох. Останаха 19 живи, направо ги изпоплаха. Да, ако е за тебе, ще те хване директно. Да, знам. Един май умря. Гледай сега как ще изследа зад завоя, като види. Гледай, няма да успееш да реагираш, да скочиш сигурно вече, човек. Ха! Къде си? Чакай те. Ха! Това е пенсията. Да, това ми изгада къла. Чакай, аз отивам да гледам педото. Ей! Ха! Мали, всички ми хвана, почти. Тръгна обратно, не, аз след себе, след тебе, след тебе, след тебе. Виждате, горите още. А това не си ти, извинявай, извинявай. Друг. Ох, брат, изкара ми я къла, бе! Има един друг с турбинка на гърба, брат. Но той не може... Тък му викам, че няма никой тука. Този си е дал всичко, което са спечели някога през живота си, майка му и баща му да педи бе. Той е набичил цяла месечна заплата, европейска, не българска, за да си тунингова скапаната мечка, да е черна и да тича като... Това как скаш, бе? Юсейн Болт! Като Юсейн Болт. Там е педото! Васел, а на скокчето, на ниския. Чай, няма как да дойде до там! Той е там педото, махай си! Ама той другото е по пътя му! 827 точки от Вескоментата! Къде си, ела на кръстопътя? Той е педо даже! Точно ето ме! А, здравей! Е, там е едното педо, той е афакъв, внимавай! Ние сме съдби на кръстопът. Хора, ще разберете защо го казвам това, съдби на кръстопът. Много, много скоро. Смени се, кое е другото педо? Някакъв нацепен май. Васе, айде да дадем лек тиз. Това зави. Мале, това пак е черно! Не, нали не е нашлюрбено с хора? Нашлюргано е, напълнено е с домати, чушки! Брат! Той това е яло много чесън! Той е скапан нолайфър на педобер! Нолайфър на педобер! Този е изял целият чесън и са му намазали задника с люта чушка. Чакай. Ето го пак! Чакай това, кога дойде на сам бе, брат! Васе, този е по-pay to win на PedoBear, отколкото аз съм pay to win на World of Tanks. Ти не си толкова. Е, да, също, защото няма... Тук не умря ти! Искаш да ти скрив трупа? Добре, скриви се. Не, Пинки! Пинки! Брат, виж го, колата му... Пинки се вижда! Защо дизайнерите на старите анимации не са се замисляли как им изглеждат лицата? Не знам. Погледни лицето на Пинко отгоре и ще разбереш, рипси. Аааа! Чакай, не го ли видя? Не. Ту толкова бързо, брат, мина, аз спуси, че си го видял и затова тръгна да бягаш. Не, аз се разхождах. Перото! Перото е тук, перото е тук, аз се махам. Няма да... Почти ми е готово. Е, Коце, ти ще дойдеш за края на клипа! Ми брат, не ми пука, то ми тегли някакви неща. Той на мен не ми пука особено, Василий, защото няма да правиш това, което ти кажа. Какво бе, видя го, ти не ми каза нищо! Кажи кой скин да видя! Къде си, бе? Левка. Няма да левнеш, ще останеш. Това го скрещах във войс чата. Айде, влизаме в смутания Гери смут сервер. Нали, ма се знаеш, че това го скрещах във войс чата и ще нападнат най-вероятно. Какво искаш тя? То не се чу, защото Дискорда го заглъкна. Еми, защото ти искаш тя. Ето го! Ето го! Черньо! Това е тази зелена мечка. Василе, това е расизъм, нали знаеш? Красен! Монтири. Между другото, никъде не видях колко струва за VIP. Трябва да се спознаваш с там шефчетата, всичките, да знаем как стават, лево, десно. Монстър, аз съм сам на розово-зеления, ела при мен. Аз прескочих педото и идвам при тебе. Айде, ела. Педото е на другия скок. Така да мина го вече. На долния. Ту-ти, та-та, ти-м-те. Добре, само да кажа, че отново българин е педо. Почти всеки от българи не педо. Ние българите сме на листа на педота, по принцип.
Така ли бе, монстре? Ау! Чакай, в това число и ти се включваш. Добър ден. Не. Чакай, какво му е лошко да си педо? Това означава, че си просто загорял. Ти такъв ли си? Еми аз не съм. Затова вече не съм педо. Еми той аз не съм. Прескочих го! Прескочих го! Шифта първо кликнах преди да скочи и скока не ми се получи. Ааа, това е много мазно и така да скочиш. Той се е кръстил Ляпис Лазурит. Той играе Майнкрафт, ми се струва. Така, скачам! Тук имаме труп. Вест коментата ми даде 69 точки. Нещо видях там долу. Не знам какво беше, ама ще бягам. Така, насам какво има? Всъщност... рибкоце. Аз май само един рунто са оцерах. Така. Е, тука предполагам монстър е умрял. Едно разплёкано топче има дебело. Слизаме надолу. А! Дядото е умрял тука като... Супермен. Тука имам братя покемони мъртви. Момиче като Скарида. Ей! Този с който бях допреди малко горе се спомина. А, Стич, брат ми! Ела тука, крадец! Той крадец не се е научил да скача. Още 69 точки от вест коментата. Останахме 4 човека! Ще успея ли да спечеля? Ако вляза в черно-белия тунел, мисля, че поверата ми е гарантирана. Айде, правим го! Така. Влизам насам. Давам надясно. Отивам на тук, я да видим дали има някой друг. Чисто е. Чисто е. Няма абсолютно никой. Котсто по принцип обича тук да седи. Сега е момента да седна мирничко на земята и да се изповядам. Ало! Ало! Стой бе, гледам за африканците нещо. Как? Как един обхожда цялата страна. 3, 2, 1! Айде! Само 3 му оцеляхме. Айде като за последен рунт, моля ти си дай ми да съм педо. Айде като за последен рунт, дай да съм педо. Не съм! Аз знам къде съм педо обаче. В центъра. Чакай къде се... Да се ела на кръстопътя. Чай да го погана. Ей, той е с чупени крака, бе, брат. На кръстопътя ти ела. Идвам. Ето ми. Внимавай да видим на къде ще тръгна. Насаме, бягай. Рън. Прескочих си го просто, той дори не се опита да ме пане. Просто го прескочих. Тука чувам момичета да пищят. Да се, върни се, върни се на... Добре, добре, стой. Ей, сега ще се върна. Само внимавам. Кот се наричи ме вече Робинзон Крузо. Аре, моля ви се, ела, Василе. Дойдох! Не ли си там? Да, защото умрях! Уау! Днес станаха много-много откачени неща и коментарите просто бяха топ! Надявам се клипа да ви е харесал, ако е така не забравяйте да щупите лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за моя канал, за да ме следите всеки ден. Също така линк към всичките ми социални мрежи може да откриете долу в описанието и благодаря ви, че гледахте. Ба-бай!